които гледат нашите клипове. Аз съм Екстра Осман и тук с мен е Запер Джой. И почнахме да си правим къща в една забутана планина отвътре. Ето го първият етаж, който направихме през първия клип, който ни се провали. И затова сега снимаме как правим втория етаж. Как ще го заведем, как ще направим фермички и все така нататък. Това е поредицата. Съжалявам за първия клип, че не гледахте как правим първия етаж, но просто клипа се провали. Ще пробваме да го поправя с моята програмка. Ако стане, ще е добре. И ще го качим първа част. Сега това е втора част от поредицата. И както гледате малко е тъмно. Трябва да малко точно. Не знам. О, Запер Джой, ти дойде, бе. Дай? Да. И как е сега, Ева? Трябва да малко. Не! Точно горе! Да? Майка му малко вика на Запер Джой, но другия път вече няма да вика, защото може би няма вече да снимам с него. Но ще снимам с него, когато се премести, защото много шуми майка. Не знам защо, но нали имат някакъв проблем там. Абе, без коментари, да продължаваме клипа. О, това забравих да го направя, това отдолу не бях. Къде са? Така. Ако да осветим кошка. Айде вън какво? Няма ли мисъл, че е вика? Къде са? Там? Ама се някой има. Това съм. Айде, може да намалиш телевизора, че Лио. Сега ли? Мама. Мога да намалиш телевизор, ще снимаме. Мога да намалиш телевизор, защото ще снимаме. Добре, нищо ще снимаме, защото се снимаме. Хора, съжалявам, че телевизора така се чува, но има проблем там. Да. Но следващия път вече няма да е така, защото той вече се превеси в неговата стая и няма да се чуват тези телевизори и неща. Така че не се обиждате за това, ако не може да чувате нещо или ви стане много тъпо. Ако искате, напишете нещо да се... Сяне! Така. Така. Чупи бе. Така става ли? Какво бе? Телевизора! Да бе, става. Не, ето вече няма да чувате това. Правихме се. Не се имам. О! Да поиздигна вече малко. Какво ще кажеш теб? Тук съм. И тук няма да ходим къде. Пак казвам, също се пробваме да качим първия клип, защото нещо когато го преработвах, нещо му се бъгне като гигабайта и това и направо самата програмка крашва, защото е много голямо. Не знам къде стана, има някакъв бъг. Но ще гледам да го поправя и да качим първия клип, когато правим първия етаж. Третия епизод сигурно ще е когато го завеждаме къщата. Да, ние сега докато направим втория етаж така, снимаме. После може да малко наприете.
Може да. А пък следващия клип ще завеждам къща, както и ще направим фермички. Ще се развием, така се каже, ще развием къщата. Тук се блъснах. Вече имаме дини. Тук се блъснах много гадно. Тук трябва малко свет. Знам. Трябва да си лам. Кажи? Да. Опа. Прост. Да. Викам ти пряко бележка. Бе, човек, това не е моя прякора на братчет. Да. Ма защо винаги не ме бърка с него? Ама аз не говоря на тебе, а говоря на него. Ма той при теб ли е? Да. Кажи нещо, да. Не, срам го е. Някой ден ще го чуете него. Да. Никой не знае Някой това. ден срамежливия човек иска да стане несрамежлив. Както казва един учен. Ще направим място за отдих. Там отгоре има. О, Ще направим такова за рибарско място. да, е така преначвам времето. Да, аз още не с властта обичаме да има риба. Но това не е лични неща в повече. Това не е книга ефективност Почва 5. тавана вече. Аз чупя тавана. Да, е така. Доста запутано място избрахме. Планина. Вътре в планината. По единствата на Вътре планината. в планината е ръшко. Аз избудях монетата да горе. Над нас има един такова. Някакъв чудес се е направил в къщата във въздуха. И някакъв път ни попелява са. Да сме, някакъв ще искаш да сме там. Има някакво стара каба в помежи. Малко така не може да разбереме. Не, паднах. Почвам вътре да правя тавана. Вземи ги. Значи... Виж! Така да се отивам. Тук направим таван. Моя канал сега сами. Да. И това ли е втория клип, който снимаме? Много ясно. Първия се провали. Първия е наш клип, но Няколко пъти се провали. може и него да се пробва пак да го поправя, както казвам. В началото на тук. За да поест тавана, аз ще чупя горе. Просто Да, какво правиш? тавана. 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 Тавана, тук ти е кана. Тая кормичка аз измислих хора. Кажи, да направим дупка в тавана. Не съм тежи, айк с Росван бе. Просто направим дупка в тавана. Човек долу е, си най-накрая ще такова ти щупя главата. Само ме бъркне. Чупа се на скълби. О, да, двай! Къде направи дупката? Тук
Моят братчет се казва Калян. Калян, запеджой. Защо слязохме ми е много чудно. Ти така казва. Не бе, педарас. Кафе се. Бе, мръдни се бе, тапанар. Абе, Кафе тапак, се. мръдни се бе. Да. Великия джамп. Чакай мене. Що го чупиш? Що го направи така? Така не казва. Защото така е казва. Какво да направим сега? Тук ще не... Тук не се това. И хора, ще се върнем след кратката пауза, за да решим какво да правим по-нататък. Какво са? И здравейте, завърнахме се в клипа. И мисля малко да подиграем перпенци така. Много ясно. Тук вънка има един, скачай. Не я слега. Първо явно нормалното. Сериозно и то седи... в този свул стреличката майко. Не той. Ако сна малко, я слега. Той има доста легове. Това не са лекове, бе. Това са златния боб. Бой! Точно да изям лега, човек. Точно. Убих го! Браво. Чай да... Изтих лега. Елай да си вземем нещата. Колко лего има това? Колко имаше само от меня сега? Първо дай. Първо. Кой да цепна? Не, имаше един без брат. Къде си? Каляне! В хомето. Няма точно. Дай ми броните и леговете. Останете лега долу. И броните. И боните. Една обикновено ми скочи с дъмабрава и езех. Няма да я гледам. Вземи пак като мен една обикновена ябълка. Ето ти. Един лед и боне. Боните в честа. Но не са цели. Ето ти бе. Айде. Така долу. За макота. Не изкача. Еси ти къде да изкачаш. Скачай. Къде си, бе? Гледам тоя. То няма да седи да огледам. Не, то с кожните бони. Уи, колко такива нормално отворено. Ти би по диамантиня. Boy, you don't hit permission. Добре, човек, той не мога да хвана и. Аз тук диамантиня. О, ти мене. Бой, той същия скин като моя. Къде имаш ли други някак? Аз гоня един диамантен. Чай, аз ще намеря пречка. Никой добре не те идва, аз го убих. Аз не знам. Бой, хвани го. Браво. О, легове! Взех един. Браво. И гледай го оставаме бързо. Не го гони, бе. Аре, трябва да спечеля малко кил. Трябва да... бой хакер. Хом. Не може да съм хом. Той бе хом кожен. Джела. Снимаш ли? Да. Ох. Аз съм в полето. Ясно. Значи остава. Тая лек е обща. Ти колко лекове си, бе? Едно лек. Ти ползваш за лели? Една за мене. И ти вземи една. И ти вземи тая. И тия две така с двамата. Искаш ли? Какво? Вземи я тая, пускай от телега. Вземи я и ето ти една ябълка. Аз имам нормално. Вземи една само. Да.
Имаш ли някакви бони? Имам. Изпразни се някъде. Що да си изправя? Ей, тук долу. Що да си изправя? Не, някакви бони имаш ли кожни такива? Стой ги тук долу да ги нареждам аз. О, боже, тук що ги пребрах. О, елай си вземеш. Ама, аз мисля в тебе дали имаш. Не. Аз питам имаш тебе, не ли се оставил. Добре, направо пъто. Мале, като си направим стренки. Един излязал. Не дей скача, не дей скача. То е слуа. Не, он ли да скочи, то гледа и задалек. Ти всичко гледаш обаче, бе. Не, защото гледам го тук е дедек. Ето го точно в средата, той скочи. Да скачаме ли? Не. Ако искаш пак да ме убие. Това ли е то слуа? С полустреличката. Да. Добре. Аз в един сервер имах и аз. Това се казва... как се каже? В миналия Айден Крафт имах полустрела. Трябва какво скинам очи зелен. Ето го точно в главата. Гледай. Гледай с фустрещата по мен. Видя ли го? Пък ето почакай на фул лък. Ти пък откъде знаеш, че е фул? След притата му убит. Гледай. Фулка е. В... Вземай фул лъка. Където? Да. Но ти не дей скача. По-добре. Знам ако се пърля. Как сега там мога да убие. Падна. Пиши хоме, бързо. Хоме. Взимах лъка. И какъв е той? Нормален. Значи не е бил фул. What? Пиши го, Пепе, бързо. Къде си? Да скочим на дос. Не дей. Има фул каска. Това мога да убие на един удар. Откъде ги взима да лар? Лар, пент, лар, грив. Къде ви е ранковете? Сигурно ще ги купуват, бе. Или от ранката. Legendary Hitler Order King. Имайся до номер така Legendary 2 и давате кода на Sky. Чакай. Не, гейм. Order King има гейм мод 1. Не имам. King, Legend, Hit, продай, Хел. Той има, може да спамва и Уиткер и всичко. Да, бе. Може. Яхо. Дипа може Ник, Фит, Краб, Колчап. Искам някой коди на Липаир. Кинка има. Уидер Кинг. Да. Но това е най-големия ранг. И той има. Легендар. Продиги. Значи легендарът има. Продиги няма, бе. Има, бе. Ето го репера, бе. Има го. Може да купим за 5000 от сервера. Сериозно? Да, ето ингейм моде 5000 продай. Това може толкова да ти дава, бе. Или пък може толкова да струва. Про дъма армор. Протеж 4. Това е протеж 4. Про чест 4. Абрейн 4. Respiration 3. Ако на кните Аре, е бе, едно. на хората им връзна само да гледам. Къде ще ходим? Я видя на... Давай! Човек те вар Пепето се бахна, скачал. Где, чакай, ма. Вече късно. Дигни, чакай. Отнесаха ли те? О, спусти личката. Да, бе. Вече е късно. С лега ли умря? Да. Човек, за кой не го изяде?
Ами аз колко да го изям? Той човек направо ме напада с устричката. Аз не мога да го изям. И мен ме отнесаха. Спаса тия, бе! Айде хора, другия път ще играем, ще обзаведем къща, ще поиграем малко минигеймс. ПВП-та пак. И това. Това беше от нас за този епизод. Чао!